И здравейте, скъпи приятели! Днес ще си говорим за еволюцията на Соник филмите. Както знаете, това е моят най-любим анимационен герой, затова нека да започваме. За да спаси своята планета, трябваше да дойда на вашата. Къде съм? В коя година? Скалата ли е президент? Преди 20 минути енергиен взрив спря електричеството в северо-западното крайбрежие. Кой е? Соник филмът 1 ще е първият, за който ще говорим. Той е горе-долу добър, но не много. Общата ми оценка за него е 7 от 10. Историята е готина, но не толкова интригуваща. Доктор Роботник е меко казано странен, но Соник си е перфектен. Смятам, че това не е лошо попадение, но може и повече. Затова, ако трябва да бъда реалист, отново казвам 7 от 10. Little snack, and here we go. Sonic, I love that you want to help make a difference. Mind if I drive? Are you being reckless? Don't worry, nobody's gonna get hurt. Pretending to be Batman, Blue Justice, trademark pending. You're still just a kid. Woohoo! Trust me, there will come a moment when your powers will be needed. But you don't choose that moment. That moment chooses you. I just got goosebumps. Wait a second, did you steal that from Oprah? He's back! Papa's got a brand new stash. Since I've been gone, I've discovered the source of ultimate. That sounds big. It's been on my vision board for years. Hope I'm not too late. I'm sorry, who are you? Name's Tails. Okay, this is what we're gonna do. Step 1, light taunting. Step 2, I have no idea. И Соник филмът 2 дойде негов ред. Той е готин, много готин, даже бих казал. Там идват Тейлс и Нъкълс. Ще видите големия изумруд, който ще се всели в Роботник и в Соник, което значи, че ще видите Супер Соник. Нъкълс е прекалено силен. Той първо се обединява с Роботник, за да намерят големият изумруд, но Роботник го краде и той се обединява с Тейлс и Соник. Филмът е много готин и Агент Стоун е много тъп. Сигурно ще ви хареса, затова моята оценка е 9 от 10. Детектив Пикачу ли си? Наистина прилича на покемон. Пика, пика! Коничи, какво? Залечете! Това е моята истинска същност. Двама злодеи, двойно забавление. Яйчените вече са двама. Много страшно. То наистина е страшно. От Paramount Pictures. Обединявайки умовете си, можем да управляваме човечеството. Този декември. Това е животът. Изборите, които правиш. Докато слушаш сърцето си, важните решения ще са правилни. Това сега е краят. Бъдещето е пред нас. Беше прав за едно нещо. Това сега е краят. Соник филмът 3. Очаквайте! И дойде ред на Соник филмът 3. За мен най-добрият Соник филм, заради проявата на Шадъл, който включително става моят най-любим герой. Този път идва и новият роботник, който се оказва бащата на Айво. Той се казва Джералд Роботник. Историята е интригуваща и хубава. Малко тъжна заради смъртта на Мария, но нищо.
персонажите са добри и аз нямам забележки. Моята оценка за този филм е 10 от 10. А на вас кой ви е любимия Соник филм?